Здравейте, прекрасна група! Днес реших да си направя домашното, защото все пак бях заета вчера, имах доста консултации, скарах си един прекрасен, невероятен ден с моите близки, деца и съпруг. Та защо е нужно да се представим? Нужно е да се представим, за да можем да заявим пред света себе си. Какви сме ние, какво можем да дадем, с какво можем да бъдем полезни на останалите. По този начин, помагайки на останалите, ние помагаме на самите себе си. С една огромна благодарност към всички вас, които заявихте 15-минутна безплатна консултация с мен и бяхте толкова доволни, че можете да се развивате, можете да си отговорите на въпросите, които са ви вълнували много често и за които сами не сте могли да стигнете до тях. С една огромна благодарност, защото без вас ние не можем да сме тук. Така че излезте от зоната си на комфорт. Не е страшно, представете се, кажете с какво можете да бъдете полезни на останалите. Бъдете благодарни за това, което имате, защото точно когато ние сме благодарни, получаваме повече от това.